Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на The Forest. Както виждате, започваме с гарга върху къщичката ми, което не е никак добър знак. Освен това съм гладен и жаден. Добре, че в себе си имам храна. Така, както виждате, тук съм накълцал малко локчета, така че ако ми потрябват за всеки случай. Преди всичко обаче ще ми трябват пръчки, за да си направя това. А, то съм имал. Супер! Ще сложа тези месаци така да се сушат. Някой ми свирка. Ти ли свиркаш, бе, пиленце? Ей, не ме плаши, гадина малка. Така. Ще трябва да се поразходя до морето, за да си убия една костенурка. Или някъде, където има костенурки. Проблем. В момента не мога да се ориентирам, понеже знаете, че картата не е същата. Освен това, няма да е зле да си направя и няколко холдъра, понеже съм пълен с камъни. Така, рок холдър. Ще го направя... Чакай сега да го измислим как ще го направим. Ето така, до простора тук. Също това не е простор, да, но на това ми прилича. Мога ли да го щупя? Nope. Чувам стъпки. Май бяха на зайчето обаче. Охо! Кофа с боя, мога да се пребоя. Дисам. И тук имаме една доста интересна картинка. Голям мъж с братва и детенце. Уоу. Абе, това защо не си го спомням къде беше? Те картата ли са променили? Или... Ей, зайче! Ще умреш! И ти! Пръчка... Остават ми. Така. Чайте първо пръчките да се съберем, пък после ще се занимаваме с глупавите зайци. Готово! Така! Еми, предлагам да тръгнем право напред, защото ще ми е най-лесно да се ориентирам по този начин. Това месо нямам идея колко време ще съхне. Пише ми, че мога да го взема, а то май по всяко време ще ми пише това. Така че просто ще чакам, надявам се да не изгние. През това време слагам пръчките. След което редим камъните и тези камъни, които са наоколо, просто ще ги събера, да отворя това. Не, няма да се преобличам. Охо! Та, ето къде мога да си използвам логовете, нека ги взема. Така, поставяме тук. Сега и тези двата. Готово, трябва ми още три. Само че ще ги сложа по-късно. Сега, първо, я чакай. Умри. Да си взема перата. Няма да е зле да си направя и лък по някое време. Така, имам алкохол вече. Я да си направим молотовки. Задуха някакъв ужасен вятър. Вижте, то даже листата падат. Уоу. Вижте това борче откъде започва. Боже мили, какво се случва с тази игра? Така. Абе, сега знаете ли, че няма откъде да се кача на този самолет? Оф. Ами добре, ще трябва да построя нещо. Ето от тук, за да се качвам. Мисля, че някъде имаше стълби. Нека погледнем. Това може да се използва за стълби, но ето това ще свърши работа. Ех, да му се не види, бе, то пък иска локчета. Чакайте да го сложа централно срещу мен, ами горе-долу е централно. Така, възможно най-малко, ако може да ми вземе. Ето така. Чайте сега, каква е тази глупост? Какво е това нещо, бе? Ето така. Това нямам идея защо беше нужно, но трябва да ми цели 19 лога. Абе, град, ти ебаваш ли ме? О, няма кой да събира сега логове. Така. А по-скоро ще убия това пиленце. Ах, пропуснах! Ами това? Няма пропуск този път. Да съберем някоя друга пръчка. Имам ядене, така че... Мога и без да се качвам в самолетът. Сега. Започваме нашият първи поход, който ще бъде право напред от това селце. Всъщност мога да използвам ето това изсъхнало дърво като ориентир. Нека взема това. Тези като ги ударя, май ще ми даде нещо. Предният път ми даде.
Този път няма нищо. Тук имаме пиене. Супер. И тук също трябва да има пиене. А така. Добре. Сега. Да видим. Труповете са 3. На мен къщата ми е там. Ами, да речем, заставам право срещу дървото. Абе, не точно право срещу него, ама до него. Гледам къде ми е къщата. И от дървото право напред. Така че по най-лесен начин да мога да се ориентирам. Ако тръгна и друг път. Нека отворя първо. Ето това. Кинти не ми трябват. Все още не съм се върнал в цивилизацията, така че тук са ми безполезни. Взех хапчета. Добре, имам вече 5 от тях. Малки камъчета, с които мога да хвърлям канибалите. Важен се да се обеся в случай, че ми омръзне да живея тук. И да. Ами. Охо! Май виждам море. Я да видим. Ще бъде много хубаво, ако точно пред мен е морето. На доста лесно и бързо място. Ами, бинго! Ами не е точно бинго, защото тук е доста високо. А-ау. Абе, горе-долу е добре. Само че сега, като гледам, съм доста далеч от плажът. Натам или натам. Мисля, че нататък, ако тръгна по-бързо, ще стигна до плаж. Или поне до някое по-ниско местенце. Охо, вижте на какво се натякнах. Така, вземам това. Фул съм. Каштурка сред нищото. Това не мога да го щупя. Уау. На какво е този череп, бе? Това нещо е огромно. Боже мили. Така като го гледах, мисля, че е на Вирджиния. Ама те имат друга структура, така че малко ме съмнява да бъде Вирджинията. Ето тук изглежда по-низко, но за жалост на там няма нищо. Героят ми се умори. Няма моята физика да ходи постоянно. Това дърво изглежда толкова яко. Ако бях мечка, щях да живея тук. Защо пък не? Честно казано, май и наляво и надясно да бях тръгнал. Разстоянието е горе-долу еднакво до низината. Уау! Ти пък коя си, бе? Убих жена си! Не си те спомням, съжалявам. Нямам връзка с теб. Помня жени само с които съм спал. Чупка. А, но така че моля ти се. Добре, просто ще си продължа. Така. Хело. Какво искаш от мен? Имам пари, ако искаш мога да ти дам. Само 8 банкноти имам. Не знам от колко са. А да, чучия малко си тръгна, добре. Еми аз си тръгвам, не мога да се занимавам сега, че има куковици има. О-оу. Тук обаче ако падна, не знам дали няма да умра. Леле, прецаках се! Не стига, че намерих луда жена. Пък и нещо записах, to do list updated, демит. Пък и оттам не може да се слезе. Ами днешният поход го обявявам като провал. Просто нещо не се получи. Уоу! Ама това ми е било точно на задника на самолетът. Ами, окей. Поне знам, че е наблизо. С мен ли искаш да живееш, бе? Какъв ти е проблема? Ако искаш, идвай. Тъкмо ще ми чистиш тук, ще се грижиш за домакинската работа. Така, да оставим тия камъни. Така. Поставям ти задача номер 1. Отиди ми намери костенурка, защото ми трябва. Чули? Хайде, дим да те няма. През това време аз няма да е зле да захвана един капан. В чия коя хвана с любовник трябва да го убия.
Къде бяха капаните? Аха, ето тук. Ето този. Моят любимият. Само да видя къде ще го поставя. Какво се побърка бе жена? Ей! Оле-ле! Ами да, ето че си довлече... двама любовници. Това не е добре. Жено! Моля ти се! Оправяй се! Не ме намесвайте! Ако искаш ще ти давам пари, ама нямам колкото от тях! Те си живеят тук от милион години. Аз едва от един ден. Последно с мен ли си? Срещу мен ли си? А, не ми яш от храната, ей, бастун! Ах ти, тъпа жено! Ще ми изяде храната! Леле, сега вече и тя ще мирита. Опа, загазих го. Чакай сега. Имам една идея. Хи-хи! Айде, докато се молиш. Какво викаш, бе? Айде! Това ще се случи с вас, ако не напуснете тази зона незабавно! Чули бе? Чупка! Ще хвърля с камък, защото само с това заслужаваш. Потиквата празна! Ама... Писна ми бе! Това ще се случи и с всички бъдещи жени, които ми се противопоставят. За сега не виждам други кандидатки, така че скоро може и да не видя след това, което видяха. Да направим нашият капан. Понеже такива приятелчета много ще ми досаждат от сега нататък и трябва да бъда готов поне един да мога да го хвана. Освен това няма да е за да си добърша и кабинетчето там, за да мога да си поставям разни неща. За да имам готови. А не като идват аз да ги правя. Всъщност сега имам едничко, ама само едно няма да ми свърши работа. Паде бе! Дърво проклето! Така. Пет лога, ох, ще трябва още едно дърво да отрежа. Ще дойдат горските и ще ме пандизят. Затова, че режа незаконни дърва. Ама, какво да се прави? Трудни времена са. Хайде бе дърво. Ох, уморих се. Трябва да си направя пейка за отдих. Фух, готови сме и с това. Бум. Еми, капанчето е готово. Сега да взема тези локчета за онова там. Абе, горе-долу свърших някаква работа. Поставям. О, точно едничко. Чакайте да ям, да пина. Екстра ми дойде това нещо. Къде обаче падна онова дърво? Аха, ето го. И... Това нещо, което ще направя сега е да тръгна в обратна посока на предишната и да се надявам, че ще стигна до бряг. Защото ми трябва костена ручица. Така. Друго какво? Водицата. И да, само това имам за момента. Оле-ле, снахчетата ми свършиха. Това е много, много лошо. Трябва да си направя стълбите до самолета, за да мога да ям. Че снахчетата трябва да ги събирам за битките в пещерите, а не да ги харча още сега. Да видим. А, аз откъдето и да мина, то отсякъде високо. На много тъпо място ме е спална, обаче. Изобщо не ми харесва. Как човек може да слезе тук без да умре? Ех, да му се не види, бе. Този начин само ще ме забави играта, ама, знаете. Няма да бързам, но все пак няма и да се туткам толкова много.
Събирам си някакви запаси, след което започвам да слизам по пещерите, събирам нужните неща, като ки картата, оня шлема за подвода, тук има жабки. Мога да си ловя рибка от тук, само че трябва да си направя пръчка. То пръчката как се правеше, ето така. С това нещо сега вече мога да си ловя рибки. Така. Абе защо? What? Изобщо на тази карта има ли някакъв нормален плаж? Или само тая простотия? Нека поразгледаме наоколо и просто ще се приберем вкъщи. Опитвам се да открия някое селце, ако е възможно. За да може да си се тъпна и там нещо като лагерче. Проблем обаче. Тук е твърде високо и всеки път ще трябва да обикалям. Нямаше как да бъде по-зле. Просто нямаше как. Започвам с заграждането на моето лагерче. Ще го направя така, че да може да минават задължително ето от тук. След което го приключвам и от тук ще почна друго. Преди това обаче трябва да направя тази стена. Това тук ще го използвам като изход, понеже знаете, че вратичка все още май няма. Ето така. Нека сега взема от тези камъни. Те не са кой знае колко. Но все пак горе-долу да видите как ще си го направя. Мисля, че ще изглежда добре. Освен това установих, че някъде ето на там се намира плажът. Не кой знае колко далеч. Мислех си, че е доста по-далеч, ама... Не е. Така. След което трябва да си направя и един стик холдър обаче. Защото твърде много стикчета имам. Къде е тази купост? Ето я. Ще я сложа ето. Хайде де. Ето тук. Така. Поставям ги. За да мога да събирам и нови. И да си трупам. Ето виждате. Това разгомахам, искам да ми бъде чисто. Не мисля да си правя лагерът кой знае колко голям. Този път ще предпочита по-малък, но да го затворя напълно, а не като предните пъти все да има някъде отворено и да не мога да го довърша с хилядолетия. Така. Трябват ми цели 121 камъка. Естествено събирането им няма да бъде никак лесно, но пък не е кой знае колко много. Предният път, ако помните, трябваха ми около 900 камъка. Аз ги събрах де, но отде ми твърде много време и се забавих изключително с тази глупост. Така, ами нека ги поставя просто ето тук. Мога да си направя още такива. И просто следващият път, или докато не снимам, да я сгубя тази стена. Освен това, мисля направо цялата да я сгубим. Така, тук нямам за постоянно нищо. Все още не ми се спи. Това е добре. Нека това го махна. Ядене, пиене, всичко си имам. Тук мисля сега да направя нещо. Например... Къстъм стена да добавим. Всъщност искам да видя преди това имаме ли изобщо врата. Защото ако нямаме, няма да имам нужда май от тази стена. Wall with door. Окей. Ами нека поставя първо вратата. Сега не знам коя е външната част, ама все това нека предположим, че трябва да бъде ето така. След което добавям една къстъм стена. Айде да къде отиде. Така. Ето от тук до там. Сега и от тази страна по същия начин. Така. Пам! И сме готови. Хайде де! Не! Какво стана? Нещо не разбирам.
Защо ме кара да поставям още, бе? Каква е тази глупост? Защо тук се поставиха, тук не искат? А! Брей! Ма така много тъпо. Чакайте, ето така. Не знам защо играта реши да ме кара да поставям още, ама няма значение. Смятам, че ще се получи добре, естествено отгоре ще имам някакво проходче, но това няма никакво значение, защото основният ми дом ще бъде защитен. Плюс, че отстрани и отзад не се е наложило да строя, а то си е готово. И не мисля, че тази шатричка има как да се счупи, освен входа и стената до входа. Но едва ли ще допусна до такава степен да ме сритат. По-скоро аз тях ще сритам. Я да видим сега. Това дърво може би и него ще махна. Друго, какво това там трябва да довърша. Ето тук смятам да започна и другата стена. И това ще ми бъде малкото дворче. Ще направя и други глупости. И да, това ще бъде всичко за сега. Следващият епизод обещавам да има доста повече действия. Просто днес ми беше изпращането. Знаете, че завърших, или ако не знаете, да, вече официално съм завършил. Просто нямах кой знае колко време и затова до тук ще се налага да приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И бричи, гляхте, бай-бай!